Ти какви изтепши по сватбата съм дал? Има, викаш пълно. На една сватба булката избяга. Най-добре е направила. Не борци от Варна. Тя се осъзнава на време. А на една сватба... Включва музика. Бъдан да е вика. Е, след малко с тебе като дойдат и ги почваме у нея. Е, ко правите тук, бе? Какви сте вие? Добър ден! Баш ми е драго! Привет също! Днеска Лорка и Гошо имат сватба. И ще има екшън. Мара, бе! Сега какво си направи тук, да се снимаш? Кадото ние ги почваме. Ко правите тук, бе? И няма викаме подкимане, бе? Ще има, ко правите тук? Организацията. Организация има. Аз мислех, но забравих. Еми, по-малко, по-малко, най-важните работи, така. Добре. После ще извада кадуът от студената ракия, че тази са топли. Безалкохолни, всичко на слънце. Малко са стопли, ама? Ами, айде, ще не бе отворят 100 шета, да не може да ги изпием. Да правим, защото те ще доти за много бързо. Да, то те ще бъде. Аре, бе, облечи ли са булката, бе? Какво става, бе? Колко пуда влеза? Облечи ли са булката? Да, сега и го съм. Това като е калорки, няма пусна никой. Много ще ги пия. Сега ще ги питаме какво правят тук, коледари ли са, какви са. Палео! Палео! Ще свържи на майка. Ще свържи на останалите. Мамо! Мамо! Не! Такива за ревелите! За кои мъже? Значи за тати има, за Гошо има, за Даниел има, за... По принцип на Гошо баща му няма вече, за брат му и за Деско, примерно другото петото или гостата на никой не го слагали. По принцип на бащите и за... За Иванчо, Гошо, кръстника. Трябва да сложиш на тати и по принцип на Гошо на баща му. Добре, дай на слово на баща. Да. Ами не знам, Дарсели. Пух! Добре ли? Лорка, що са облякла днеска, така не знам. Ще ме цапам тая рокля много обаче. Майната му. Майната му. Много си красива, Лора. И да, благодаря. Браво, ей! Кво ги питаш, идват ли, а? А? Идват ли? Ами, не знам дали са тръгнали още. То твоя първия ритуал ли? Да. И... Трябва да успеем. Ще успеем, яде да идем.